4 професионални футболни клуба заминаха в пакет тази сутрин за турския курорт Анталия. Там отборите ще проведат основната част от зимната си подготовка. Първи на летище София се появиха футболистите на Монтана. Воденият от Атанас Джамбазки отбор по график трябваше най-рано да се чекира за чартърния полет до Турция. Новият модерен клубен автобус докара очертаващия се като хит в източната Б група тим на Лудогорец. Отборът от Разград втори пристигна на летището, а последното ново попълнение Мирослав Иванов бързо се поздрави с доскорошните си съотборници от Монтана. Трети към групата на заминаващите се присъедини ЦСКА. Армейците заминаха с група от 28 футболисти, като в това число влезе и намиращият се на проби Петър Стоянов. Милен Радоканов качи в самолета всички играчи, които изкараха подготвителния лагер в Ксанти, Гърция. Очаква се в Турция към отбора да се присъединят още няколко нови чуждестранни попълнения. Последен през чекинга на летището мина тима на Славия. Белите бяха предвождани от своя президент Венци Стефанов, който ще бъде плътно до отбора по време на подготовката в Турция. Един от последните, които пристигнаха на терминал 1, бе спортният директор на ЦСКА Емил Костадинов, който е водач на червената група. Около 12 часа българско време четирите тима кацнаха в Анталия и се отправиха към хотелите си. Очакваше се полета до Турция да бъде използван от тима на Черно море. Варненци обаче избраха друг вариант за придвижване. Те тръгнаха от морската столица с автобус и ще хванат самолета директно от летището в Истанбул. В Анталия Черно море ще се събере с Монтана, като двата тима ще делят един и същ хотел. Лудогорец и Славия също ще бъдат заедно по време на подготовката си. Близо до тях ще се настанят тимовете на ЦСКА и Черноморец Бургас. А кулите също поемат днес към Турция. Утре групата от български отбори в южната ни съседка ще се увеличи с присъствието на Локомотив София, а малко по-късно за Анталия заминават Литекс и Миньор Перник. От няколко дни пък там се намира тима на Академик София.